Втората българска атомна електроцентрала АЕЦ „Белене“ се изгражда на обща площ от 2100 декара на брега на река Дунав. Предвижда се да бъдат построени два енергийни блока с водоводни енергийни реактори, проект А92 от ново поколение, с обща електрическа мощност 2000 МW. Изграждането на АЕЦ „Белене“ ще се извърши на два етапа. Първият етап има продължителност 6,5 години и включва изграждането на сгради, съоръжения и инсталации, които имат основно спомагателно и обслужващо предназначение за пускане на първи блок. Вторият етап завършва с въвеждането в експлоатация на втори блок на централата през 2015 година. Централно място на площадката заемат сградата на реактора, спомагателната реакторна сграда и сградата на турбогенератора. Реакторната сграда се състои от двойна херметична защитна обвивка, във вътрешността на която е разположено основното оборудване на първия охлаждащ контур. Тук се намират и основните системи, осигуряващи безопасната експлоатация на блока при всички възможни отклонения на технологичния процес. Спомагателната реакторна сграда обхваща помещения, в които се разполагат спомагателните системи на първи контур, системата за очистване на топлоносителя и командната зала с щита за управление на блока. На покрива на сградата се намира вентилационният комин, който осигурява контролирано отделяне от помещенията на пречистен въздух чрез специална вентилационна и филтрираща система. В сградата на турбогенератора е разположено основното и спомагателно оборудване на системите от втория охлаждащ контур на централата, чрез който топлинната енергия, генерирана в реакторната инсталация, се превръща в електрическа енергия. Основно съоръжение в сградата е турбогенератора с електрическа мощност 1000 МW. Произведената от АЕЦ „Белене“ електрическа енергия се изнася в енергийната система на България чрез комплексна разпределителна уредба и далекопроводи с напрежение 400 кВ и 110 кВт. Системите и съоръженията, необходими за нормално електрозахранване на блока, се намират в специална сграда на системите за електроснабдяване, която е разположена непосредствено до сградата на турбогенератора. За всеки блок има предвидена дизел-генераторна станция с по един дизел-генератор, осигуряващ електрозахранване на системите за нормална експлоатация в режими на загуба на външно електрозахранване на блоковете. Сградите за аварийно електроснабдяване са предназначени за захранване с електроенергия на системите за безопасност на блоковете чрез дизел-генератори при загуба на външно електрическо захранване. За всеки блок са предвидени по две сгради с по две дизел-генераторни станции, по една за всеки канал на системите за безопасност. В сградите е разположено и електротехническото оборудване на управляващите системи за безопасност. Защитеният пункт за управление е разположен в специална сграда, която е защитена от външни въздействия. Той е в режим на постоянна готовност за включване в работа. Тук се намират и резервните щитове за управление на блоковете. Хранилището за свежо ядрено гориво е общо за двата блока. В него постъпва свежото ядрено гориво в специални контейнери. Тук то се проверява, съхранява и подготвя за транспортиране към блоковете за зареждане на реакторите. Хранилището за отработено ядрено гориво също е общо за двата блока. То е предвидено за сухо съхраняване на отработеното ядрено гориво в специални контейнери с двойно предназначение за транспортиране и съхраняване. В сградата за преработка и съхраняване на радиоактивните отпадъци се приемат течни и твърди радиоактивни отпадъци. Тя се състои от два функционално различни блока – блок за преработка на радиоактивните отпадъци и блок за съхраняване. Системата за техническо водоснабдяване на АЕЦ „Белене“ осигурява охлаждаща вода от река Дунав за централата чрез подводящ канал, наричан още студен, а след използване я отвежда обратно в реката през топлия канал. Най-голям потребител на вода са кондензаторите на парните турбини. Основен елемент на системата за техническо водоснабдяване на централата е обединената помпена станция. Тя е обща за двата блока и се изгражда на открития подводящ канал.
Чрез нея водата се транспортира до всички консуматори. Важен елемент на системата за отвеждане на топлина от отговорни потребители, както при нормални, така и при аварийни режими на работа на блоковете, са така наречените бризгални басейни. За всеки блок са предвидени по 2 такива басейна. Непосредствено до тях се намират сградите на помпените станции, които подават техническа вода към отговорните потребители.